Kadure. Вели. Вели. Воу. Воу. Ама какво е днес ти хартия? Защо е днес хартия? Това ли си получил? Ти писмо ли си получил, бе? Стъткизна мама, бе. Какво си получил ти? Трябва да раздайте. Ето скъсточиме маймуната, мамо, за тебе. Снимаме 2 маймуни. Дай за 300, нали? Дърпай за усите. Дърпай за усите, та маймуна, бой по клатуната. Бой налагай. Бой налагай. Ахай, така. Ти. Маймуна да не си. Ай, маймуна да не си, бе. Тупа, тупа, тупа. Тупа, тупа, тупа. Въу. Айде бъч, мам. Бъч. Тутик. Айде бъч, мам. Дай бъч. Дай бъч на мама. Браво. Даде ми се напресте. Се сумирай. Какво ме тата, маймунята? Етикет има. А какво? Чакай, аз да видя сега. Чакай да видя какво е да си. Кажи нещо. Хайде. Какво ще вземеш тук? Квитанции някакви? Твоя офис, мам. Твоя офис, пирестал, тютюнал. Лъг. Какво, мама, си набираш? Шуси, дай